Fiat Ducato. Тройка бензин метан. Фабричен метан. Има и бензин. Хубави гуми. На 115 000 км. Абсолютно реално. Буса е като чисто нов. Изпънат. Без забележки. Няма пребоядисвани детайли. Теглич. Парктроник. Отдолу свети. Резервна гума. Специално заключване. Монтирано. LED осветление. При отваряне на вратите работи. Оригиналната облицовка. Под не е чистен отвътре, изобщо само отвън е измит. Вратите са здрави, отварят се, затварят се. Не са блъскани. Няма тръжди по тях. Тампоните още си. Изпънати, няма никакви ръжди. Не знам дали се вижда нещо. Тук също специално заключване е монтирано. Страничната врата се плъзга перфектно. Централното работи, заключва и отключва всички врати. Климатика работи, духа LED. Салона е здрав. Тавана е като чисто нов. Всички жабки са здрави, отварят се и се затварят. Дори тази средната, която винаги е счупена. Евро 5 са му дали в Австрия и Германия. Бордови компютър. Има отгоре и такава светлина монтирана. Свети с много приятно копче. Фаровете не са пастирани. Като се пастират ще лъснат. Двигатели марка. 6 скорости. Всичките са здрави и работят. Няма никакви хлабини по волана. Седито работи. Веднага се включва климатика. И веднага започва да духа студено. Това е сер. Първа за мъгла. Комфорт функция на мигачите. Ето CNG пише горе, показва си го на дисплея, колко има две чертички. Бензина е над. Спирам климатика, че замръзнах. Абсолютно нищо не свети по таблото.
като грешки. Ръчната работи. Съединители отделя точно където трябва. Изключително стегнат път, беше много разбито преди малко. Това вече е хубав. Здрави стъкла, огледала работят и се местят. И долните малките също са електрически с бутон и работят. Чисто на вкус. $115,000 км.